която машина се нарича селсин. С тази машина могат да се предават агли. Значи, по електрически път да се предават агли на разстояние. Значи, ако вържите два селсина, примерно един го поставите на покрива, а другия долу, завъртайки долния селсин, горния отработва същия ъгъл, на който е завъртян долния. Разбирате? Значи, електрически от тук се подава напрежение. Завъртайки го, от тук се подава напрежение, което кара горния селсин да се завърти на същия ъгъл, както този. Това е много удобно, когато се използват някакви системи за управление. Примерно, за насочване на антена. Вие всички имате сателитни антени, предполагам, вкъщи. И ако искате сателитната ви антена да следи нещо или да се променя ъгъла, да се включите на друг спътник и така нататък, ето това е устройство, което с два селсина вие може да си направите тази антена да се върти в дадена посока.